Караджов камък е внушителен скален феномен, разположен в централните Родопи, на територията на резерват, а и Червената стена. Той се намира на надморска височина от около 1,440 метра, в близост до селата Мостово, Илгово и Борово. Караджов камък представлява мощен скален масив, съставен от гранит с отвесни скали, които на места достигат 20-30 метра височина. В процепа между две огромни скални стени е заклещен друг масивен каменен блок с тегло няколко десетки тона, което изглежда напълно неестествено и мистериозно. Районът около Караджов камък е част от защитена територия и попада в екологичната мрежа Натура 2000, тъй като там се срещат редки и застрашени животински видове като голям нушник, вид прилеп, сокол скитник, скален орел, черни щъркели, алпийски бързолет, дива коза и дива котка. През 2004 година българският археолог доктор Иван Христов провежда разкопки на Караджов камък и намира доказателства, че мястото е било тракийско светилище от 8-6 век пр.Н.Е. Сред археологическите находки са фрагменти от керамични съдове, жертвени ями и каменни стъпала, издълбани в скалата, които вероятно са били използвани за религиозни церемонии. Според някои изследователи, Караджов камък е бил част от мрежата на древни свещени места, които включват Беелинташ, предполагаема астрономическа обсерватория, Кръстова гора, място със силна християнска енергия, и Перперикон, древен култов център. Караджов камък е обвит в мистерии и местните хора разказват няколко предания, свързани с него. Една от най-разпространените легенди разказва за хайдутина Караджа войвода, който бил заклет враг на османските поробители. Той се укривал в района и водел ожесточена борба срещу турските власти. Според преданието, Караджа войвода отмъстил за смъртта на местна девойка на име Драгана, като избил османски отряд, но по-късно бил предаден от свои съратници и обграден от враговете си на върха на скалата, където загинал. Легендата разказва, че мястото носи неговото име в негова памет. Друго предание гласи, че хайдутите на Караджа заровили голямо съкровище под скалата. Хората обаче вярват, че мястото е прокълнато, ако някой намери злато там и се опита да го вземе, ще бъде застигнат от лош късмет или дори смърт. Според някои езотерици, огромният каменен къс между скалите е бил поставен умишлено от древна цивилизация или дори от извънземни. Съществуват теории, че Караджов камък е енергиен портал, свързан с Беелинташ, който е смятан за място на извънземни контакти. Освен това, магнитните аномалии в района могат да бъдат доказателство за енергийната му сила. До Караджов камък може да се стигне по няколко маршрута. Най-популярният маршрут започва от село Мостово и е с дължина около 4,5 км, като преходът отнема 1,5-2 часа. Друг възможен маршрут е от хижа Емарциганица, който е по-кратък, но пострамен и отнема около 1 час. Възможно е също да се направи преход между Кръстова гора и Караджов камък, който отнема около 2,5-3 часа. До самия върхов скален процеп има метална стълба с парапет, но изкачването е стръмно и опасно, особено при влажно време. За посетителите е препоръчително да носят удобни туристически обувки, да бъдат внимателни при катеренето и да спазват природозащитните мерки, за да се запази уникалната атмосфера на Караджов камък.